Тримата и... Трибото и желязо някъде, бе. Чакай, да, брат. Трибата стигам до 4000, му прекъсва жена майка му. Пусква, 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 пусква. Това е доспът на топка. Ей, гъса, аз на един стоп спрях и те на удариха. Не, сега ще му е майката, аз на то счисти. Тук е този... Патлака взимам. Добре, тата, излезеш, матка. Ей! Ей! Ама как баш попши ли са падне, бе? Така ти, момче. Да, не става така тези работи. Ей, попе! Ей, само шапката са хвати. С топките ти гол ще игра, ей, ста смучка. Близнак, близнак, не дейте, грехота е. Боже човек е. Точно така, мое само раз да спаси дяло, попе. Само раз да спаси да не деш потека, ей. И за откога те се разбирали? И за да се разбираш, че защото ми удари чипката, ей. Сега кой ще плаща, бе? Синода ли? Чакайте, момчета, не дейте така, виждам, че сте много напрегнати. Я пийте от на дядо поп ракията, малко така да се успокоите. Че виждам сте много така ядосани. Уху! Дядо попе, и готин се, тя хубава ракия. Ох, ева, дядо попе, ари че ти бая са оплаши, удари ти една. А, не, не, момчета, няма нужда, аз ще изчакам кат. Али? А, вътречките ми те. Я дай тука. Пане. Ай, чакай, беги от тука, беги. Айде. Белите манастири. А, щот на ММА ходя, на бокс ходя.